Коса. Аз съм го пуснал на клип. Ако де, няма лошо. На здраве, на се на здраве. Амин, да сте живи и здрави още 50 години тук. Ибре! Бързо, да се разчетат, че дължите до... Опа! Сиропа, вада другите да си изпълни. Ай сега. Един момент. Това бая сега да ги пътим тия много дълги. После ще ги нарежа на капки. На коленца си сигурно. А така си пи, ако не донеси. Желаящи забира един път. Желаящи забира втори път. Ключикча на втория път. Не беше продадено. Дозатора.